Виждаме поредния пример как персоналните зависимости, дълбоко вкоренени в миналото, не просто ангажират една или друга политическа формация, а спират страната от движение напред. България има, все още има шанс да стане член на еврозоната на 1 януари до година. Това е въпрос България да намери своето място в сърцето на Европа. Защото България го заслужава. Ние сме в основата на всичко това, което наричаме Европа, и затова трябва да бъдем в институционалното сърце на взимането на всички стратегически решения за икономическия курс за развитие на континента. Това е нашето място. Ние го заслужаваме и трябва да го получим. Прозорецът, който е отворен пред нас, е на път да се затвори, защото Българското народно събрание не може да събере воля да промени кодекса на застраховането. Има изработени текстове от Министерството на финансите. И тези текстове срещат огромна съпротива. Защо? Защото един човек, Алексей Петров, ясно каза, че той има интерес от това. Този човек си позволи да заплаши Мартин Димитров, че той ще трябва специално да влезе в парламента, за да работи срещу Мартин Димитров. Представете си, каква важност се придава на тази тема. И сега виждаме как старите зависимости, старите модели конкретно ни спират по пътя към един стратегически приоритет. И аз искам да попитам Борисов, пак ли трябва като с Пловдивския панер, заради личните зависимости от един или друг олигарх, да спираме България?